Здравейте, приятели! Вие сте с канала Пътя към 1 милион. Аз съм Стефан и е време да разгледаме какво се случи с моето портфолио през миналия месец. Също и страстната седмица приключи. Записвам това видео след великденските празници. Беше доста страстна седмицата и на фондовите пазари миналата седмица. Доста от големите компании публикуваха техните отчети за първото 3 месече на новата година. И също така имаше изявление на Джером Пауъл за лихвите, за GDP-то. Да, и конференцията на Уорън Бъфет беше в събота. Така че изключително много неща се случиха. Няма да ги разгледаме в детайли, само ще ги обобщим. Но преди това, нека да разгледаме какво стана с моето портфолио. Ето как изглежда моето портфолио за изминалия месец. Половината ми позиции са губещи, Баба съответно са губещи, Salesforce и те са ми на минус малко, Jabil доста потънаха, цената беше стигнала до $112 по едно време. Тази цена потъна без обясними причини, имам предвид, отчета излезе преди около месец и инвеститорите решиха, че, т.е. без значение какви са показателите, един месец по-късно ще я разпродават. Няма лошо, аз продължавам да купувам и този месец ще се закупя JBL. Mastercard са ми на минус, това са ми от новите компании, Salesforce, Mastercard, Visa, ето е Visa и Vici. Защо Vici е на загуба толкова много? Фед обявиха, че няма да пипат ликвите, поне докато няма ясна посока на инфлацията за достигане на 2%, тяхната дефиниция за Core Inflation. Също така, тя в момента около 2,8 стои непроменена, безработицата се е увеличила поради някои икономически причини, но тя безработицата в щатите за последните 2 години като цяло мърда ту с нагоре, ту надолу, т.е. мога да кажа, че дори почти се стои като флатната, равна. Какво интересно се случи? Apple излязоха с отчета и малко след това Уорън Бъфет публикува неговия отчет. Той като милионер, милиардер в щатите е длъжен също да публикува финансови отчети за неговите активи. Оказва се, че той е намалил позицията си в Apple с 13%. Тоест до момента, до миналия месец, Apple, портфолиото на Бъфет 50% беше в Apple. Сега вече ще бъде на около между 37-40%. Това, което той каза, изключително дипломатичен отговор е, че Apple все пак остава невероятна компания, но той е решил, че тези средства могат да бъдат алокирани в други компании и затова е разпродал част от Apple. Между другото, записвам това видео преди да отворил пазара. Очаквам днес понеделник след празниците цената на Apple да се срине, така да слезе надолу доста. А като цяло отчета на Apple какъв е? Спад в продажбите на iPhone и това е разбираемо, защото техният пазарен дял в Китай като цяло отстъпва. Знаете, те се изнасят в момента, не съм сигурен дали е приключило, но знам, че към момента изнасят всичките си производства в Китай, ги изнасят в Тайван. И дали заради това, дали заради маркетинг стратегията и политиката, която щатите обявява да води срещу Китай, там продажбите на съответно мобилни телефони спадат. Какво друго обявиха? Като цяло всичките им показатели са по-добри от тези на очакванията на Wall Street и обявиха мащабно изкупуване на дялове, което е най-голямото почти най-голямото, т.е. не намерих информация дали е най-голямото за целия, откакто съществува фондовата борса, но изключително голямо изкупуване обратно на дялове. И тук ще ви покажа една картинка. Ето на тази картинка попаднах през изминалата седмица в Apple, че са обявили 110 милиардно изкупуване на акции, докато iPhone продажбите потъват, а Vision Pro вече са потънали. Дори не искам да крия автора на тази картинка. Като цяло моят коментар беше, че е качил абсолютна глупост. Не, той е попаднал някъде в интернет, но да помислим кога една компания агресивно изкупува дяловете си. Основната причина, ако приемем, че там работят наистина финансови анализатори и финансисти, които са много добре запознати с самия бизнес на компанията, това е когато счита, че компанията им е подценена. Също направи и Уорън Бъфет по време на COVID-кризата 2021 година, когато дори се беше изказал в едно от изявленията, че най-добрата компания, подценена компания на пазара е именно неговата и затова той мащабно изкупи акции на компанията си обратно при него. Като цяло умните хора обратно изкупуват акции
на собствените си компании, когато цената е доста подценена или не е доценена достатъчно от пазара. Тоест, няма как компанията ни да върви нагоре, ние да сме в all-time high, примерно от Microsoft, и да обявим обратно изкупуване. Съответно, компанията плаща тази цена, която е на върха, да кажем, че е надценена с някакви проценти. Няма смисъл, никоя компания би трябвало един добър финансов менеджмент да се стреми да изкупува обратно акциите, когато акцията е подценена, когато акцията е ефтина, а не когато е висока. Така че мен този факт като цяло само ме радва. Подозирам, че след тези слаби продажби на Apple в Китай за изминалото Q, следващите ще са по-добри. Но ще видим. За сега компанията Apple при мен остава on hold. Баба, Church and Висе, Microsoft и те публикуваха техния отчет. След малко ще го разгледаме в приложението Investor Gaps. За тези от вас, които са нови в канала, ще споделя, че това е едно приложение, което ни предоставя един много по-лесен начин ние да придобием представа как се движат отчетите на компаниите. Така че там ще погледнем графиките на Microsoft, също така и на Visa. Това е моето портфолио. Това са кратките ми разсъждения по повод изминалата седмица. А сега да отваряме приложението Investor Gaps. Ето го вебсайта Investor Gaps. Долу в левия ъгъл ще намерите линк към него за тези, които не са го ползвали до сега. Също така го има в описанието. Какво виждаме? Излязоха последните барчета на компаниите, които са обявили, които са си публикували отчетите съответно в SEC. И тук виждаме, че ето в случая за Apple отварям една скоба, че до тук съм правил една грешка, превеждал съм revenue като печалба, а revenue реално са приход. Знам и точно поради това, че се опитвам да преведа всички думи от английски на български, повече това няма да се случва. От тук насетне започвам да използвам термините на английски както са си, така че ревенюто на Apple в случая за една година, т.е. това Q сравнено с предходното Q, са спаднали с 4,3%. Друго може да видим, че EBITDA също е спаднал с процент и половина. Free Cash Flow изключително много е намалял. Тези неща говориха и на транскриптите, т.е. там на изявленията, които правят. Чистата печалба, ако ревенюто е топлайн в балансовия отчет, топлайн на стоеността, нали, оборота, нетният income се води като bottom line. Bottom line също е спаднал с 2% за това Q. Earnings per share, тук виждаме, че нали, двугодишна няма разлика 1,53 и 1,53, затова тук липсва единичката, т.е. 0% изменението на това Q с предходното от миналата година за същия период. Дълготрайният дълг спада, Free Cash Flow леко е спаднал. Обявих също така Apple 0,25 цента дивиденд, ето го, който ще изплатят май месец. Аз ще се облажа от него. И ето ги Share Buybacks как вървят за една година 2,4%. Това, което никой не говореше, а може да го видим тук в приложението Investor Gaps, са разходите, за какво са похарчили толкова пари. И едното нещо, което може да сравним за сега ръчно, но ще обобщя и данните тук долу, е, че за Research and Development са похарчили близо 8 милиарда, а миналата година за този период са похарчили 7,5 милиарда, т.е. R&D частта от към разходи се е увеличила. Но за сметка на това CAPEX-а, или това са Capital Expenditures разходите, от почти 3 милиарда са станали на 2, т.е. те са спаднали. Т.е. нещата са уравновесени. Нали, R&D се увеличава, защото тя е технологична компания, говорили сме. Ако не инвестират в Research and Development, няма да могат да пускат нови атрактивни продукти на пазара. А CAPEX-а това са всичките manufacturing неща, т.е. са всичките им дълготрайни активи. Те са изключително много заводи, машини, поточни линии и така нататък. А сега да погледнем Microsoft. Аз съм си го букмаркнал, т.е. сложил съм си го в Favorites. Ето как изглежда графиките на Microsoft. В случая техното ревеню за една година е пораснал с 17%, направото да мунса, EBITDA е на 26% пораснал за една година, Free Cash Flow с 17%, Bottom Line Net Income с почти 20%
И това, което също нямаше никъде споменато е, че те са трансферирали, реално дълготрайният им дълг е намалял от Q до Q от 30 милиарда само на 7 милиарда, като Capital Lease са увеличени от 14 милиарда на 35 милиарда. Тоест те са емитирали повече облигации, корпоративни облигации, за които са длъжни да изплащат купони, за сметка на дълготрайния дълг, който е взел от Федералния резерв. И това нещо много лесно се вижда тук и може да се направи извод в приложението InvestorGaps. Влизайте, регистрирайте се, ползвайте го, безплатно е. Дивиденти продължават да се изплащат Microsoft 0,75 цента. И това, което е очудващо е, че за една година са делюднали малко повече акции, т.е. са имитирали нови акции на пазара, но те са с 0,11%, което е нищожно, т.е. за сега тренда и това, което ме интересува, се запазва. Да няма пикове и много имитиране на нови акции. Разходите на Microsoft, ето как изглеждате, за Research and Development от Q до Q 7 милиарда и половина, 7 милиарда и 14, т.е. и те имат увеличение на Research and Development. General Administrator, тук са от 1,98 на 1,91, запазват се. Sales and Marketing, за двете Q-та разликите са на почти няма разлика, а в сравнение с миналата година има от 5,76 милиарда на 6,12 и Capital Expenditure при тях се е увеличил, то се вижда, в смисъл няма нужда да го гледаме. Виждаме, че тук е почти 7 милиарда, 6,6, а тук е над 10, т.е. 11. Така изглежда компанията Microsoft. Бегал поглед, без да четем финансовите отчети, с приложението InvestorGaps може да видим и да преценим и да се направим сравненията за нас, как се движат основните core метриките в един бизнес, в случая на Microsoft. И ако ни интересува, PE to Trailing PE е 35, Free Cash Flow Yield е 2,34, Price to Sales 12, Price to Book 11 и тук Profit Margin е 36%, изключително висока марджин. И да погледнем Visa. Visa е една от новите компании, на които също им излезе отчета. И цената съответно спадна. Значи, за една година ревенюто е пораснал с почти 10%, сравнено с същото Q от миналата година. EBITDA с 8%, Free Cash Flow с 16%, Net Income, Bottom Line метриката с почти 8%. Какво се случва с Cash Debt? Значи, имат лек спад в дълга и имат леко покачване в кеша. Въпреки всичко, това, което ме интересува е да могат да си покрият дълготрайния дълг. При дълг от 20 милиарда и оборот от 8 милиарда и свободни парични ресурси също така от 20 милиарда, смятам, че тази компания не е застрашена да изпадне в финансови затруднения. Това са моите разсъждения. Ето го и техния дивиденд 0,52 и акциите как вървят и те продължават да си изкупуват обратно акциите, което е добър показател. За какво харчи Visa? Малко за CAPEX, в сравнение с миналата година 210 милиона, 280, увеличение CAPEX-а, Sales and Marketing от 309 на 338 също е увеличен и за те R&D нямат. Интересно, може би имат, но са толкова малки данните, че дори не ги публикуват, т.е. нямат и милиони. Така изглежда и Visa на Q-база, т.е. на 3 месече. Работих доста последните 2 седмици да подобря като цяло приложението. Добавих кога излизат отчетите на компаниите. Следващия за Visa ще го очакваме на 23.7. И продължавам да развивам това приложение и да доставя все повече и повече стойност. Тук може да видим, че PE-то на Visa е 28, Price to Sales 15, Price to Book 13, Free Cash Flow около 3,6%, а Profit Margin е още по-високи от на Microsoft, именно 53%. Това, което виждам аз, са стабилни фундаменти на тази компания. Това, което вижда пазара, от началото на годината само 3% ръст в цената на акциите, дори за последните 3 месеца имаме спад от 3%.
т.е. от февруари месец до сега, за един месец спада е с 3,30%. И този месец ще се закупя виза. Няма нещо, което да ме притеснява в бизнеса на виза. Няма нещо, което да ме притеснява в отчетите. Който желая, винаги може да разгледа по-детайлно отчета. Съветвам го да го направи, да отвори сайта на съответната компания, в която инвестира, да не се осланя само на тези метрики тук, но като цяло се опитвам, т.е. това приложение е така структурирано, че да даде един basic overview само от гледане на тук 12 графики и смятам, че добре се получи. Благодаря ви, че останахте до края на видеото. Довиждане и до нови срещи!